За днес сме ударила арт вълната. И знаете, че харесвам доста стич. И панди. Доста панди. Повече панди. Обичам панди. Ще рисуваме върху тази оригинална рамка на стич 2 стича. Един розов и един син. Много са кют, просто няма как да не ги нарисувам. А камо ли да не ги сложа в тяхна рамка? Започнах началото на нашия стич, между другото аз не мога да рисувам и използвам ето този тънкописец. Аз само ви предупреждавам, ако видите накрая някакъв каракончо, да не се изненадате. Това са ми очертанията на женския стич. Ужас. Кратко, точно и ясно, ужас. Сега почнах и мъжкия стич. Горе-долу ми се получи, ухото тук малко нещо му направих, но мисля, че става. Еми хора, толкова си мога, това направих и готови за цвят на 3, 2, 1. И ето го готовия крайен резултат. Даже блестим. Мисля, че се получи сладко. Лошото новина е, че не влиза в рамката. Така че напишете в коментарите какво да е следващото нещо и харесайте последвайте за още такива видеа.